Здравейте, отиваме да откриваме. Така, тая ледена, приятели. Вижте какво има. Какви късове дебели лед. Айс! Сега дойдохме. Какво е това в буркана? Какви са тия в буркана? Лещанки. Застръв? Гледай какво съм фанал, чуе. И какво толкова дърпаше? Нищо, аз съм вашето гащи. Изборна конференция 1984. Това ми е набор. Не, хората какви работи изфърлят в реката. Его бъкчето как изглежда, виж. Който да откачите, било то силикон или нещо друго, е. Махате скобата, държите с пръста, опъвате въдицата и пускате рязко. Опъвате въдицата и пускате. Доста е опасно да се движите по лед в река. Не го правете вкъщи. А, бимба, чубамба. Оп, оп! Уху! Уху! Ох, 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 котио! Красота! Уха! Красотка, да. Е, вобле, активни са, това е хубаво. Гледай колко е красиво, човек. Паси красотата. Красива балканка. От едричките за реката, много хубави точки. Уникално преживяване, беше доста борбен. Отиде ли си? Не. Ще я закеп. Красив златист рибок към 35 см балканче. Ето така рибата не се цапа. Може да я измерите и да я върнете. Наистина уникално златиста красива риба. Просто уникално. Доста дърпаше. Бях забрал какво да ловиш с лайта. И това е да побързаме да върнем рибата. Да върнем рибата във водата. Ето това е лайтчето. 2000 бахо и биомастърче 2000. Приказка. Избега. Е така се прави, приятели, за да има какво ловите и следващия път. Ако смятате, че това видео ви е било полезно, ударете един тъст лайк. Ако сте нов и сега за първи път гледате канала ми, се абонирайте, а вие, които вече сте се абонирали, ударете камбанката тук долу, така няма да пропуснете следващото видео. Тъпърва предстоят доста интересни неща.